лунен кръговрат. От 8-те стихии небе, земя, огън, вода, влага, въздух, гръм, планина, а в средата им магически квадрат. Какво е това магически квадрат? От математиката знаем, че това е квадрат, съдържащ цифри, които цифри събирани по редове или вертикално по колонки, или даже и по диагонал, дават като резултат едно и също число. Независимо от допълнителните наслоения, които времето е наложило върху него, будизъм, китайски елементи, санскрит, шамански реликти, ето обаче главното, костенурката, главата, която прилича едва ли не на човек. Ето слънчевия кръговрат с 12-те животни. Ето лунния кръговрат с стихиите. И ето в средата този магически квадрат. Тук той е вписан в кръг, което нас не ни смущава. Ето ги числата вътре. Числата са от 1 до 9. Кое е интересното? Че както те са подредени разбъркано, за да се получи един и същ сбор във всички посоки, мъжкият ред, както се нарича числа 1, 3, 5, 7, 9, оформя кръст по посоките на света. Със същия център женският ред числа 2, 4, 6, 8 оформя полупосоките на света. Това е тъй наречената мандала, представа за строежа на света, която е дала отпечатък в най-различни прояви от културата на завареното там вече население. Животните лъв, слон, еднорог, еднорогът, може би някои не знаете, консус, рог на челото, и много важно също, гаруда. Птицата Гаруда. Царят на птиците и изтребител на змиите. Постепенно се смесли с животните от зодиака, астрономическия, и се получил един вид зодиак, очевидно без астрономическо значение, който обаче се оказал богато огнище на творчество и у художници, и у скулптори, и скоро следи от него ние можем да откриваме даже в храмовото строителство, достигнало до днес. Ето ви парапет около терасата на един храм. Съществува днес. Плочите са с животни от зодиака. На колонките може да видим лъв, може да видим слон. Ето го даже и тук в парапета. Интересното е това, че тези животни са част от изкуството на старобългарската държава. Те са този зодиак, ние за разлика от астрономическия, нека да го наричаме екзотичен зодиак, се явява основа на зверинния стил в старобългарското изкуство. Още по-важното е, че прояви на този именно зодиак ние откриваме в почти цяла Европа. В Централна Европа, достигнало даже до Скандинавия. В влиянието, което от Индия е дошло в родината на българите, имаме и персонифицирана мандала. Пак върху тялото на космическата костенурка четирима са около божеството в средата, и за нас е важно да знаем, че божеството на северната посока е индуистският бог
на богатствата Кубера, име, което е носил брата на хан Истери, който създал държава на българите в Македония, Вардарска България. С поставянето през отвор на главата, в средата се оказва персоната на българския владетел и от него на нагоре се издига вертикално оста земя, тангра, тенгри. Така че той става представител на тангра тенгри сред своя народ. Че такава намътка са имали българските владетели, личи от това изображение пак стенопис, само че за съжаление това е в Лесновския манастир, който е извън границите на България на около 30 км само на запад. При разселването си очевидно са разнесли и някаква писменост, писмо някакво. Освен онова, което говорихме, шнуровъзловото и друго, с някакви си знаци. Тук имам една таблица с такива знаци по американските индианци. Едни от тях са за човека и човешкото тяло, други са небето и земята, трети са животинският свят и четвъртите са бит на населението. Науката знае, че преди да тръгнат по пътищата на великото преселение, централно-азиатските народи използвали писмената на съседите си китайци. Това е много важно и се забравя от науката, още повече, че е потвърдено вече за Европа от арабски също хронит в 10 век, който казва, че в Европа българите използвали писмената на китайците. И като погледнем епиграфски материал от археологическите находки в Плиска, Матера, Велики Преслав, ще виждаме колко от знаците са или сходни, или подобни на значи от китайското културно писмено наследство. И вижте сега. Постепенно се оказа, че възоснова на използването на китайските иероглифи, друг някакъв находчив от старобългарите потомци на българи, е използвал иероглифите вече в качеството им на букви на принципа на акрофонията. Интересното е, че и в глаголицата на Свети Кирил имаме пет китайски иероглифа и вижте съответствията им, някъде принципа на акрофонията е проведен. Този иероглиф на китайски змия се изговаря БА, а нашият иероглиф същият, без чертичката, която го запечатва отгоре, е букви. Тук имаме иероглифа ШАН, става буква Ш. Някои казват, че азбуката глаголица и азбуката кирилица са съществували некъде десетилетия, по едно и също време двете са били употребявани и може би е заимствано. Но академик Емил Георгиев смята, че Свети Кирил е използвал значи от кирилицата. С това ние вече знаеме, че когато ни питат с какво четем и пишем, ние може да отговориме кой, кога и как е създал азбуката кирилица. И заедно с данните, които вече знаеме от труда на двама българисти от Хамбург, Михаил Маргаритов и Ангелика Маргаритов фон Сунтал, че светите първоучители са от български происход, а не както до сега се твърди, че баща им бил византиец, а майката може би била славянка и тя ги била понаучила на славянска реч. Това са две работи, които ние и без да влизаме още в Европейския съюз, трябва да се гордеем с тях, че сме били и сме европейци от коле.
българите. Легендарен и загадъчен народ. Съхранил и развил следовете на култура, език и традиции. Народ, който независимо от вековните пънци и обрани, е съхранил своето име или етноним – българ. Една древна тибетска мисъл гласи: много хора гледат, но малцина виждат. Българите са една от най-древните цивилизации. Факт, който вече никой не оспорва. Затова вярваме, че с този филм помогнахме и да ни видят българите, кои сме ние.